Да се надяваме, че вече сте изтрезнели от наситената концентрация от празници и концентрирани напитки. И вече може да възприемате информация. Както ви обещахме, предстои заедно да проверим кои са двойка джиите на 2010 година. Една от големите обсъждани светски новини на годината бе разделата между поп-фолк дивата Алисия и футболиста Валери Божинов. Словесни двубои, сълзи в ефир, обвинения, скандални снимки. Емоциите вече поучумяха, но за да завършат срока, трябва да им поставим оценки. Аз мисля, че най-слабата оценка бих могъл да Алисия заради нейното мекушаво поведение след разделата с Валери Божинов. Ако бях нейн пиар, лични пиар, щях да издърпам много сериозно ушите за всичките изказвания, които направи. Според мен Алисия, каквото трябваше да направи, да излезе публично, да признае любовта на Николета и на Валери, да им пожелае, ако беше толкова силна, любов, да продължи напред и можеше да обяви, че тя е достатъчно красива и силна, за да може да продължи напред, да се грижи за тяхното общо дете и да остави съдбата да се разпорежда с поведението и с това, което ще се случва между Валери и Николета. Така че на Алисия пълна двойка минус едно. Като цяло фолк жанрът изобилства от цветни примери. Гранд дамата на бранша винаги е създавала впечатление тип ледената кралица. Глория е звезда в истинския смисъл на думата. Проблемът е, че е абсолютно наясно с това. За мен Глория може би води десятката на българските поп-фолк звезди, но и в тази десятка аз се поставям на десето място. Ако ние имаме 75 фолк звезди, аз се поставям на 76-то място по поведение, по начин на обличане и по отношение към медиите. Защото за мен отношението на звездата към медията, а не обратното, е много по-важно. В този свой навик да бъде високомерна, Глория е на 76-то, ако има 75 певици. И докато сме на поп-фолк вълна, ще се спреми на едно от най-известните имена в бранша – Преслава. Преслава е едно миловидно момиче, което до известна степен копира кака си в лицето на Глория. Разбира се, тя прави един много хубав лиезон между старото поколение на Ивана, на Тони Дачева и да речем Таня Боева. И новото поколение, като Андрея, като, нали, няма какво да ги изброявам. И аз мисля, че тя си стои добре на мястото. В никакъв случай за шестица, но да речем 4+. Оценката тук е оправдана. Все пак изпълнителката на Дишей стана певица на годината цели 4 пъти. Цената, която плаща, обаче си заслужава. Самата Преслава определя за своя най-достойна наследница за титлата певица номер 1 – Галена. Галена и Андрея, двете общо, правят минус 2. Те са много хубави момичета, но разбира се, ако почне човек да маха при турките върху тях, не знам дали ще се събере материал за една. Фолк принцесата Андрея подкрепя теорията, че само гласовите данни са крайно недостатъчни, за да се наречеш звезда. Именно за това на шоу елемента и ефектните сценични костюми е отредена водеща роля. Тя влага много във всичко, което прави. И като средства, и като старание. Но със същия успех можеше да работи като модел, например. Uno, dos, tres, cuatro. Суетата винаги е била опасна приятелка, която не прощава дори и на мъжете. Нека сега да видим как стои въпроса и при господата. Трио Бик в състав Коцето, Топалката и Борис Дали и тяхната знаменита палатка се превърнаха в истински феномен. Това е нещо като резервен вариант, ако случайно не се котират по-отделно. Вместо конкуренция, тримата решиха да го играят братлета. Ние им признаваме, че са неустоими. Борис Дали е едно много красиво момче. За него също мога да кажа най-добри думи, защото е изключително възпитан и мил. Той никога не може да бъде една грандиозна звезда, но welcome в тази класация и аз много се радвам, че веднъж съм го срещал на живо и знам една от песните му. Интересното е, че и тримата си имат сериозни приятелки. А както всички знаем, Коцето се ожени и стана баща, което си е за шест. Константин за мен е като една капка сняг върху яката ми, която се е появила този сезон, другия сезон няма да го има. Той само трябва да благодари на наивността на българската публика, която го постави на пиедестал в шоуто VIP Brother и му даде един коловоз, в който той продължава да залита,
за мое, по мое скромно мнение, неуспешно. Палатка тук, тук, ще си облъна, да ти пея под балкона, тук, тук, да ти омръзна и да кажеш да. Илиан е много симпатичен, много възпитан, ако човек има 3 часа да се напие с него, който сме правили, е вълшебен. За моя радост не помна нито една от неговите песни. Все пак Илиан е по-известен не с името си, а с прякорът Опалката от едноименната му песен. При поп-идолите положението не е по-различно. Но за разлика от колегите си във фолка, те доста по-рядко изкарват песни и клипове. Със сигурност през 2010-та Миро, Любо и Орлин Павлов не бяха достатъчно активни. Пишем в бележниците им тройки. Любо е твърде незаинтересован към своята кариера, въпреки всички божествени дадености, които има. След 2 години самостоятелна кариера, именно през 2010-та, екс-вокалът на Те най-накрая изкара дългоочаквания си първи албум. Миро бе детрониран от името на целия свят и това трябваше да му се случи, за да ангелските криле, които той беше показал предварително пред целия свят, да видят, че са били само от лед и се стопиха много бързо. Защото Евровизия, ако кажем, че имало 18 кандидати, той беше на 19-то място. Може и да не сме домакини на Евровизия, но поне за до година ще си знаем урока. Ако имаше възможност да представи родината с мегахита «Губя контрол», най-вероятно щеше да стане номер едно. Но това не се случи. Орлин Павлов, който е едно изключително красиво момче, но си подритва, като всеки от зодията Лец, си подритва кариерата, подритва си славата и подритва всички свои качества, божествени или професионални. Честно казано, тази година очакваме повече от Миро, Любо и Орлин Павлов. Да не забравяме, че тройката е средна оценка, а тяхното място е на върха. Така стигаме и до един от противоречивите образи – този на Крум. Той заслужава чиста двойка за триото му с Дебора и Кристиана – Бубалази. Клипът е повече от втрещяващ. Имайте предвид, че виждате цензурираната версия. Няма много да му мислим за оценката и даваме 2 и на тримата. Една от най-емблематичните личности за 2010-та бе носителката на титлата «Мис България 2010-та». Най-големият кошмар на новата «Мис България» Румина е предшественичката и Антония Петрова. Антония Петрова направи една изключително голяма кариера, която постави под чехъл всички последващи, в това число и Румина. А мисля си също така, че следващата «Мис България 2011-та» също ще остане под сянката на Антония Петрова. Така че Румина може би трябваше да бъде малко по-цветна, малко по-динамична в своите изяви и ако е необходимо да ѝ напише оценка, упорито 2. За съжаление, Румина така и не успя да се пребори с жестоката конкуренция на международния конкурс «Мис свят». Самата Антония, освен аристократична осанка, има и модни прегрешения. Неведнъж сме я засичали с екстравагантни чурпогашници, неподходящо червило, сино-сиви сенки, които никак не отиват. Черешката на тортата обаче бе съчетанието на шарено бюстие с още по-шарено сако, което само по себе си заслужава като оценка 2. Същата е и оценката ни за зебровото манто на Коцето Калки по време на церемонията «Жена на годината». И фешън двойка джиите не спират до тук. През 2010-та една световна знаменитост даваше тон за стайлинга народните випове и това бе ексцентричната Лейди Гага. Примата във фолка Сашка Васева даже и посвети песен «Глей, какво става?», а ние сериозно се притеснихме да не се прекръсти от дупнишката Мадона на дупнишката екстремна Лейди Сашка. Сашка Васева е другата моя любимка, когато става въпрос за класацията Up and Down. И тя, разбира се, напоследък върви ръка за ръка с друга особа, която се казва Екстрим. Двете заедно са изключително красив тандем за описване. Още повече, когато Сашка Васева се беше появила с прозрачно боди, от което се виждаха всичките и телесни подробности, към които, уверявам ви, уважаеми зрители, ние нямаме абсолютно никакъв интерес, както и към гласът на Екстрим.
През 2010-та призначките бяха просто неуморни. Дори без да се задъхат, те обикаляха от парти на парти, озарявайки с вяра, надежда и любов, че в родния шоу-бизнес няма невъзможни неща. Lady Gaga, такова шоу не предлага. Шоу-бизнесът е готов да приеме всякакви индивиди. Дори Деян Неделчев, по-известен като Икебаната. След едноименната странна песен последваха В гората и Дъртакът. Безспорно, нестандартното му творчество е най-гледаното и коментирано в интернет. Ето как текстовете без смисъл и комичните образи жънат огромен рейтинг. Оценката ни за него е спорна. Оставяме на вас да решите дали ви харесва. През изминалата година светските хроникьори не спряха да шумят около две специални лица. Помежду им има много общи неща, както и едно основно различие – цвета на косата. Като зодия близнак, аз винаги се колебая между златното и черното. За мен черната златка е по-успешна, защото тя успя да се изяви на няколко грандиозни светски събития. Дори вие всички я видяхте като водеща на бала на топ моделите. За златка нищо не се чува. Дори цвета на косата и не ми харесва. Не е толкова брилянтно рус, колкото трябва. Професията Златка тази година бе подета от една друга млада дама, която не носи звездно име и тепърва ще трябва доста да се потруди, за да се докаже. Май самата Дорис Дилова бе най-изненадана по време на избирането и за Мис Плеймейт 2010. О, няма как да имам мнение за новата плейметка Дорис, защото изобщо не съм чувал за нея и не съм я виждал, който само по себе си постави оценка слаб. Нейното доказване тепърва предстои и все още е рано за оценки. Не си мислете, че двойкаджиите се изчерпват. Просто нашият списък свършва до тук. Сигурни сме, че през 2011 оценките ще се подобрят и няма да има останали на поправка. Другата неделя заедно ще видим кои са отличниците за периода. А сега ви желаем усмихната неделя и успешен старт на годината с нова телевизия.